Здравейте, манячета! Днеска пътуваме към Капиновския манастир, където има басейнче. Тати, къде ще ходим? На басейн? Да. Така. Където има басейнче, има и... Може да отидете с караваните си. Мисля, че имаш и къщички, можеш да се вземат за нощувки. Не знам, тати. Малко по-късно ще заснемем и оттам, да ви покажем с точност какво има. Сме ходили преди, може би, 2 години и доста ни хареса. Чистичко е, приятно е, има заведение, нали, с кара, може да се вземете за хапване. Да, ресторант, голям паркинг за колите. Поддържа се много чисто басейна, има детски басейн, има, нали, голям басейн, има си спасители, охрана, барче си има, доста добре. Близо е до Търново и до Елена. Хубаво е място и самия път, нали, ние сме от... Има туалетна? Има и туалетна, да, тати. Ние сме от по-малък град, пътя до там е доста хубав. Живописен, можем да добавим някакви кадри от самия път. И като цяло това е малки и той суфлира отзад. И ще се включим после. Чао за сега. Манячета, включваме са. Наближаваме. Исках да ви покажа, се вижда хубава гледка, има хубави места, но доста е обрасло с дървета и почти нищо не успях да се снима. Все е красивичко. Самия път разпуска. Който обича такива места е. Не е топ лукса. Винаги има много хора, направо е дано да има. Тук е друг манастир. Дано да има места на басейна, че с малкия не мога да се оправим после. Нали така, тати? Да има места, нали? На басейна. Очаква с нетърпение вече. Няма търпение да се потопи във водичката. Колко минути? 2-3 минути, тати. Да. Тук изобщо никой не се сива, човек. Малко пътя е тесен. Тези деца с малко по-хубави коли си мислят, че пътя е техен. Красиво. И ето сега ще влезем вече в самия вход. Да, тати. Може да продължи направо. Аз по принцип се заметка отляво.
Тук, ако сте с кола, може и да опрете. Аз мятам. Днеска няма много хора. Преди направо се е случило буквално до тук, така да има коли. Пак там за хапване такива опашки има. Даже тук може и да намерим и сянка, къде да спрем. Тук обаче, ако сте с кола, 100% ще опрети. Така, ами ще се включим после. Чао за сега. Хубаво ли тук? Да. На бутивка всеки ден се води, а не си хана. Може да се вземете къщички. 2, 3, 4, 5, 6, има доста къщички. Тук си е за палатки. Направихме басейнчето. Обаче много топло. Ще влезем от тази страна да... страна каравани. От другата страна е за палатки. Всякъде е чисто, поддържано. Много хубаво. Колко палатки има. Велосипеди може да се вземете, да се покарате. Много палатки и много хора. Тук ние не бяхме ходили нагоре. Какво имаш? Язовир Йовковец. Тази страна. Долу пък на водопада направо е страшно. Тук хора скачат, всичко живо скача от скалите. То не можеш да отидеш, да се разходиш, да разгледаш. Тук от тази страна има заведение. Има туалетни навсякъде, безплатни са. Ще да заплаща.
татко? Същия джип. Същия джип като нашия, да. Басейнчето, два хода. Парко места. Огромно е като площ. Така манячета, ние тръгваме да се прибираме наобратно. Ако видим нещо интересно, може да се включим отново. Чао за сега.